първо във Франция, ченгетата седат, това е полицейска кола отстрани, запалили са огън, един комбайн си изкарали и са блокирали движението и аз съм първа кола. Зад мен има един друг камион, ама его толкова го пуснах. Дали ще ме пуснат и мен, не се знае. Зад мен се натрупаха камиони. Ченгетата седат тука. Аз съм на магнит. В момента съм в пауза от час и нещо. Ева ти тъпата работа. Ай,